Нещо ще чувам хора, виж. Нищо няма тук. Гледай какво става. Да, тук има човек. На втория етаж на другата къща. Ако има помпа, ме е убил. Директно. Добре, кога дропна? Аз не го видях. А може да е на втория етаж, нещо си на тая къща, на моята. Може да е скочил. Аз много добре съм само с този пистолет. Още в къщата. Да се кашира там, аз трябва да намеря нещо по-силно. Аре бе, бах ти. Гей. Само пистолети. Ах, айде ела сега. Нямате сега пиленце при батко. Дали излезе, а? Не го знам къде отиде, ама не е плутно тук всичко, така че... Може би тази отиде да го ръчна, ама не го знам какво оръжие има, ако има някакво автоматично такова. Гледай, само пистолети, не мога повярвам. Ай, навънка е червено. Ох, фак. Пах ти лута. Ужасен. Не го знам къде отиде. Отиде там да го взема, ама... Имам само пушка. Дай да пробваме, ай. Аз съркал ли съм? Съркал съм. Energy drinks, painkillers. Бе, къде отиде то? Ето го. Той няма нищо. Трябва да вземем тактикал сток, защото в следващата тази ще има М4 на М4. Ноп. Добре, гледай какво става, толкова къщи вече лутнах, няма едно оръжие. Може да е забрал нещо пък. Пистолетченца. Можеш... Добре, дай да търсим кола и да се махме тогава тук. Опа. Плиз. Плиз. Фак! Фак! В каква игра съм? В Soul съм, нали? Освен да го взема този пистолет, а. Момчета, това ми е играта, мисля. Той ти да лутва хангара сигурно. А, фак.
Толкова спре, смятай, че... Лютед! Да. Някой направо сигурно си е дропнал тук, като пич. А! Охо! Уау, сапресър, чакай. То не е взел сапресър. Уау! И така става. Сега някой ако ми дойде отпаче. Ето е! В играта сме! Никой не ме е застрелял още. Окей, докато се бият, айде давай. Е там в онова. Фак. О, тук е много гадно. Опа. Фак, тази се движа. Абе, изправи се бе, сега ще му уби 100%. Не ме видя, май. Ух! Минута и пак трябва да се движим и толкова сърти, това където бяха всичките. Мисля така да отида до него, защото там имаш снайперисти. Освен това и тук не знам дали няма някой. Става се месле 4 секунди, май нямам шанс да ходя така до него, трябва да... Но, трябва ли му още да го лутвам? Опа! Ей, бати пич. Отгоре е там от някое дърво, ето го виждам го. He fucking knows. And I need to run into the circle. Wow. Оле, тук от тази страна нямам нищо. He's running. He needs to go as well. I need the circle. Come on. Five alive. There's gonna be someone here. Fuck. I don't see anybody. Ah, тук горе в дясно беше. Fuck! Сега так ще да убия поне един. Беше това много пуста, бе. Има един. Двама, не, именно съм сам. Ей, няма да стигна до това, бе, до тавана. Не, преди мен, не! I have to go! Oh my god! Kill the other guy! Not me, kill the other guy! Оле, тук колко хора има. Give me a gun! Oh, fuck. Край, приключихме. Няма гън. Няма гън! Give me a fucking gun! Really? Oh. This game sometimes.
Някой има на горния етаж. О, не това, не това. Е, тук са. Той беше то, дето беше горе с пистолета. And he didn't have anything. Къде са другите, бе? Връщам се нагоре малко да го гледам. Ой, го къде? В пула, отивам. Отивам! Нещо изтървахме, не? Той избяга ли? Какво направи? Чувам въобще, имал съм се прецакал много. Добре, къде де? What the fuck? Как ме стресна? Какво висиш тука, бе, пич? Те, бе, как висат? А той къде гледаш? Тука на стълбите гледаш, тапак. What the fuck? Добре, аз трябваше да дойда тук и да умра, бе, не да ги убивам. Те, дали е лутна всичко, а? Тук бях. Окей. Okay. Съркала сме. Ооо, супер. Level 1 vest. Това ли бяха, бе? Още имаш тука хора, бе. Топ процент сега някой се е каширал някъде зад някой ъгъл. Пак. Пф, излез по-още, покажи се. И това няма нищо. Айде, бе. Абе, тук има ли дача, бе? Що не проверих? Директно спря до мен.
Оп, видяма. Ох, как се стреснах, че влезе отвътре. Ух. А, не, не. Откъде бе? Откъде му стреля това бе? Искам да го лутна за атачмент с Дева. Много навънка го убих. Рили? Нещо там е стрелял според мен. ВСС, всичките медове ми ги взех, чик падове, раути... Две скоп, добре, нищо няма то. Окей. Така трябва да се преместим. Освен да взема това бъги, то бъги точно. Ах, къде оти? Ето го там. Да, I've been watching. А, окей. UK driving, yeah. Alright, we won't need you anymore, buggy. Holy shit, 3 people just died outside the play zone, or 20 alive. Okay, so I'm gonna rush this garage building. It's right in the center of the circle, so I just need to get there. There might be people here. Like, if I was smug, yep. Baby! Къде беше то? Въобще не го видях. Но вече е наблизо откъдето е да е бил. This place is so open. I'm just gonna get up. I think maybe on this roof, actually. Maybe not. This room might be better. He might be on the roof of my building as well. He's really close from somewhere. I'm gonna hear him if he's on my roof. Anyway, no need to move right here, I don't think. He's coming here. I'm only open to the river though. Yep. Okay. Probably on the first floor. There he is, he's on my floor. Fight, bitches. Just went on the roof. Actually, she's crouching down here. Or not crouching, but prone.
think that's where the first guy was actually, when I came in. It's 9 alive, I'm gonna let them kill each other. He knows that I'm here too. Oh, that's outside. Probably not worth it to stand up, just gonna wait for them. Let them fight. Yeah, 6 alive. There's definitely a guy up there. Like up there on that roof, so on the third floor of me. Oh, I need to move. Shit. Actually, I don't need to move, I don't think. But maybe I do. Do I? Fuck, I need to move. I need to move into that other building. So I'm gonna have to push that guy. Fuck. Wait, I can jump out of this window and move that way. I don't have to do anything for another 20 seconds or so. He's down here. I gotta go. Nope, retard. There's a guy behind me as well. Fuck, it's on his house. There's a guy to my left here. Според мен трябва да пушна и тук наляво и това е. Или всъщност мога да пушна от дясната страна зад този билдинг. Ма там ще има човек. Няма нищо един. Ой, кай. Накрая. Да се пострелят малко. Оле, той е open field тук. Откъде бе? Айде в синьото. God. Yeah. Nice one. Yeah.